Здравейте, ще ви говоря за една система от библиотеки, надявам се това да е правилният превод, наречена Swing Framework. Някой спомена IoT, не знам как се превежда на български, но да речем устройства, които се свързват с интернет и се комуникират сами. Swing Framework е open, свободен софтуер, който се разработва от 2015 година с различни хора. Той не е само български продукт. Един от големите разработчици в този проект са българи, някои може би ги познавате, но той не е български проект. Ако някой развее флага, да знае, че все пак има и други хора, които допринасят там. За какво може да ви е интересен този проект? Ако искате да програмирате микроконтролери, това е добро начало, защото Sminc се грижи да събере нужните библиотеки, да ги тунингова малко, за да работят на един от микроконтролерите, които поддържаме, ESP8266, и след това да може да работите само да развивате логиката. Сега ще цъкна тук на един адрес, електронен адрес. Не мислите, че иронизирам. Всъщност, като човек, който присъства на български лекции веднъж годината, забелязвам, че български език почти изчезва. Така че нека пък и аз да помогна на предишния лектор да се постарая да говорим все пак на български. В момента Sminc поддържа две архитектури, като има възможност да се добавят и други архитектури. Не са добавени, защото нямаме човешката сила, но може да направите програма, която да върви достатъчно добре на ESP, а може и да я тествате директно на вашия Windows или Linux. Mac също го поддържаме неофициално. И, примерно, ако искате да желаете да изпращате информация, тук има малко примери, с любимите ви включване на ледове, изключване на лампа, използваща нискоенергийни елементи, да го кажем. И има доста добър мрежови стек, който има клиенти за HTTP, сървър за HTTP. До там сме се постарали, че ако микроконтролер за някой е само нещо, което може да мърда два бита в плюс и в минус, ние сме го направили така да работи почти като малък компютър. И най-интересното е това, за което съм тук. Все пак имаше едни числа тук в лекцията. Това е, че точно в този момент обявяваме официално, съвсем официално пред всички вас, версия 4.0, която от този момент може да се свалите, а пък аз ще направя набързо една снимка с всички вас, за да покажа, че сте присъствали. Ето, който иска да дигне ръка, да развее нещо. Оле, добре. Момент. Може би ще трябва да направя видео. Много мърдате за моята скромна камера. Супер. Ето, благодаря. Благодаря. Вие сте част от едно велико събитие и ние не знаем колко е велико още, но ако проследите проекта, ще разбереме. Благодаря ви и